Аз мисля, че за голямо съжаление състоянието на българската прокуратура в момента, от една страна, от друга страна, нормативното уреждане на правомощията на прокуратурата и, разбира се, на разследващите органи, е една сериозна пречка за своевременно разследване. Какво имам предвид? Имам предвид това, че по нашия наказателно-процесуален кодекс, действащ към момента, един разследващ орган може да предприеме действие по разследването, т.е. фактически да започне разследване, само тогава, когато сме изправени пред неотложен случай. Ако обаче, както се случи миналата година, например, от Министерството на регионалното развитие ни бъде изпратен един материал, който касае, примерно, магистралите, язовирите и други подобни известни случаи, нарочно ги казвам, тъй като са известни, не за друго, ние не можем да образуваме досъдебно производство, дори да виждаме, че има достатъчно предпоставки за това. Длъжни сме да изпратиме, след като извършим проверочни действия, всички материали на прокуратурата и да чакаме някой прокурор да образува производство. Кога ще го направи това, зависи единствено от този прокурор. Например, приключили сме миналата година есента един епизод от сагата Магистрали. Изпратили сме материалите, там дирекция на националната полиция се занимаваше с този въпрос. До ден днешен няма никакъв отговор от прокуратурата. Нито отказ да се образува производство, нито пък прокуратурата се е произнесла положително да образува производство. Няколко са такива случаи, които създават съмнение за много неща. Затова мисля, че няма да бъде лошо да се върнем към норма, която съществуваше в нашия наказателно-процесуален кодекс допреди около 13-14 години, ако не ме лъжи паметта, където се предвиждаше правна възможност не само прокурорът да образува досъдебно производство, а така също и разследващият орган. Като при подобно изменение в НПК, естествено, че трябва да се уведоми и съответния прокурор, за да може той вече уведомен да започне да упражнява своите надзорни процесуални функции по конкретното производство. Второ, прави впечатление, че в настоящия НПК се предвижда възможност да се привлече едно лице като обвиняем, което може да стане по предложение на разследващия орган, но не може да стане без потвърждаване на това постановление от съответния наблюдаващ прокурор. Такава, преди пак в същия период, от време, за което говоря, разследващият орган можеше самостоятелно да привлече едно лице като обвиняем, когато е извършил престъпление и има предпоставките там по закона, да не изпадам детайли. Смятам, че ще се деформализира процеса, ще се ускорят действията по разследване, ако отпадне утвърждаването на постановлението за привличане като обвиняем от прокурор, но пък се запази или пък създаде задължение разследващият орган незабавно да изпрати акта си на съответния прокурор, за да може той да упражни надзор за законност. На следващо място прави впечатление в сегашните нормативни актове, че министъра на вътрешните работи може да направи искане за използване на специални разузнавателни средства, без да води разследване, разбира се. Главният прокурор може да направи искане за специални разузнавателни средства, без да извършва разследване. Министър, по кой закон може да направи искане? Може ли? Нека да се изказваме културно, после ще ме питате, ще ви обясня. Председателят на КОНПИ ми се струва, че и той имаше такова правомощие по силата там на закона за КОНПИ и там има една комисия по член 16 или 17.
отнасят и той прави това искане. Председателят на ДАНС също, без да има разследващи функции по същинския смисъл на закона, също и така нататък. Разследващият орган няма такова правомощие. Органът, пред който е делото, който ще установява обективната истина, ще разкрива престъплението, той няма такова правомощие. Но пък оперативният работник, който осъществява тайно наблюдение, е регистрирал една преписка на предварителен отчет, една разработка, групова или не, той има право да поиска директно от съда разрешение за използване на специални разузнавателни средства. Смятам, че тази аномалия е крайно време да бъде отстранена. Затова, защото каква е ситуацията в момента? Ако разследващият орган поиска, прецени, че трябва да се използва специални разузнавателни средства, той ще трябва да се отнесе към компетентния прокурор, който наблюдава производството. Защо? Защото по НПК само той, прокурорът, може да сезира съда с искане за използване, да се разреши използването на специални разузнавателни средства. Разследващият орган пряко не може да се отнесе към компетентния съд. Пита се в задачата, защо сме предвидели в закона такова прокурорско посредничество. Какво обезпечава то? След като и по европейските стандарти, и по Европейската конвенция, и по нашия закон, единствен орган, който осъществява контрол, дали законосъобразно се ограничават основни конституционни права на гражданите с тайни способи, това е единствено е съда, а не прокурора. И на последно място, да не става много отекчителен, по същия начин стои въпроса и с някои други действия по разследването, което е много важно. Ще ви дам и конкретен пример. У нас претърсването и вземането в обичайната хипотеза се извършва също с разрешение на съответния съдия, съответния съд. Ако се налага в хода на разследването да се поиска такова разрешение, това също става чрез посредничеството на прокурора. Разследващият орган не може пряко да се отнесе към компетентния съд, въпреки че и в тази хипотеза става въпрос за едно и също, както вече казахме, за специалните разузнавателни средства. Ограничаване на основни права на човека, гарантиране му от Конституцията, но по отношение на което ограничаване, единствен орган, който упражнява надзор за законност, това е съда, а не прокурора. Ние сме предвидели най-посредник в лицето на прокурора. Миналата година, през септември месец, няма да кажа за МВР, ще кажа за Националната следствена служба, тя разследва един епизод от проблемите с магистрала Хемус. Един епизод разследва. Август месец се прави предложение по сегашния ред по закон до наблюдаващия прокурор, който да внесе искане до съда. Наблюдаващият прокурор е от едно специализирано звено в Софийската градска прокуратура, няма да му споменавам името. Наблюдаващият прокурор, вместо да внесе искането до съда, да се вземе това разрешение, за да може да се извърши своевременно действието от претърсване, слага предложението на следователите в бюрото си и излиза в 20-дневен отпуск. И ние чакаме бързина на разследването. И тогава, когато има някаква нагласа в прокуратурата, няма да кажа друго нещо, ние сме блокирани. Държавата е блокирана в нейната разследваща дейност. Всички сме в зависимост от ето подобни хора, които са на практика безотговорни. Безотговорност. Особено ако ръководители не иска да им потърси отговорност. И в тази връзка ще ви кажа, тъй като много се, и с това ще се върша, много се коментират, че едва ли не битовата престъпност е била скоро. 25 дела има в Главна дирекция борба с организираната престъпност за организирани престъпни групи, които отлежават от 2018 година. И те не се движат от съответната специализирана прокуратура. Поисках от главния секретар, написа сигнал до инспектората на Висшия съдебен съвет. Някой от вас, ако е получил информация обратно от инспектората, защото ние не сме, нека да кажа.